В Денят на жената говорим за силата на жената в партньорските взаимоотношения на страницата на Фитнес за душата. Добър вечер и честит празник на всички дами, които гледат или които ще гледат по-късно това излъчване. Много се радвам да бъдем заедно с една прекрасна тема за това как нашата женска сила се отразява в нашите лични партньорски взаимоотношения. Искам да попитам, има ли вече включени хора? Може ли да ми реагирате? Ако сте на линия, да ми пуснете сърчице, да има някакви реакции, за да знам, че имам насреща хора. До тогава искам да ви кажа, че ви пожелавам да бъдете много здрави, много щастливи в семействата си и дразновени да сбъдвате мечтите си. Виждам вече, че има гледащи. Привет! Много ми е драго. Поздрави на всички. Чувате ли ме? Може ли реакции? Благодаря. Видях реакция. Чувам ли се добре? Виждате ли ме добре? В този прекрасен ден за всички, които празнуват у дома или са празнували по-рано навън, с удоволствие се включвам, за да мога да споделя опита и знанията си в тази тема, която е толкова скъпа на хората, които имат връзки, семейства. Благодаря ви за сърцата. Да разбирам, че ме виждате и че ме чувате. Това е чудесно. Много се радвам. Може ли да ми напишете откъде сте се включили, от кои градове в България или извън България? Много ви се радвам. Честит празник отново на всички дами. Приветствам, ако има и господа. Чудесни сте. Благодаря ви много за реакциите. Надявам се този път коментарите да мога да ги чета по-бързо, защото гледам на едно и също устройство. Супер! Благодаря ви, скъпоценни. Много ми е скъпа тази тема, защото много хора споделят трудностите си в партньорските връзки. Не случайно бях пуснала като тема общуването и много дами реагираха на тази тема взаимоотношения. Затова точно в Деня на жената реших да пусна тема, която е свързана и с взаимоотношенията, и с нашата собствена женска сила. Тази сила, която ние понякога така скриваме от себе си дори и няма как да я покажем и на другите. Но нека да започнем оттам. Първо ще се представя. За тези, които не ме познават, привет Севлиево. Видях, че Галия написала. Тези, които не ме познават, казвам се Станислава Хараламбиева и съм ментор на дами, които искат да върнат, да уекчат своята вътрешна сила, силата на личността. Позволявам си да говоря на тази тема с огромна обич и отношение, защото аз самата съм в дългогодишен брак. Тази година навършваме 28 години, откакто сме с моя съпруг. Аз сме вече от 33 години заедно, реално. И за това сме минали през много изпитания през всички тези години и съм видяла колко е важно ние като жени да имаме правилното отношение към връзката. Привет, Лондон! Защото от нашето отношение зависят много неща. И първо искам да видя, да разгледаме откъде идват трудностите. Честит празник на всички! На всички, които сте тук, скъпоценни дами, честит празник! Благодаря за пожеланията. Привети на Русе! Също.
всички момичета, на всички дами, скъпоценни сте. Искам да ми кажете, забелязали ли сте, че трудностите в взаимоотношенията започват от един момент, в който някой погледне към другия и види нещо ненаред. В началото, когато се събираме с нашите партньори заради хормоните на любовта, които продължават за известно време да циркулират из организма ни, виждаме много розови нещата. Но в момента, в който този хормонален коктейл намалее, сме склонни да виждаме неща, които почват все повече да не ни харесват. И тази промяна, която неминуемо настъпва и в нас, и в партньора ни, започва да става с времето все по-осезаема, нали? Има ли някой от вас, който изобщо да не е виждал проблем в началото и после изведнъж нещата да са се променили рязко на някоя година? При някой по-скоро, при някой по-надалечно, в един момент да сте си казали, това е друг човек, не е човека, за който се омъжих съответно. Много интересно как изведнъж си казваш, чакай малко, този човек не е същия. Може ли да ми пуснете ръчичка, сърчице, плюсче и при вас ли е било така? Чудили ли сте се, какво се случи всъщност? Защо нещата така изведнъж се промениха? Другата крайност, другата страна пък на тази монетка е когато има някакви трудности да обвиняваме пък себе си. Това е една и съща монета. Монетата на обвинението я наричам аз. Монетата на обвинението няма добра страна. Дали ще я обърнем от страната на партньора и ще кажем, той защо така се държи? Или ще я обърнем от нашата страна и кажем, най-вероятно аз нещо не правя както трябва. И двете страни са абсолютно нефункциониращи на ниво любов. Те са в така наречената детска позиция, детска фаза. За какво става дума тук? Тук става дума за нашите наранявания и болки, по които ние сме се събрали. Може да сте чували, може да сте чели, може и въобще изобщо да не предполагате, но ние сме се събрали с нашите любими хора в нуждата си. Ако си припомняте как сте си избрали партньорите, веднага ще се досетите, че всъщност сте потърсили при човека отсреща това, което ви е липсвало. И бъдете сигурни, че и той е потърсил във вас същото нещо. И всъщност, събирайки се по тези липси, ние правим една много важна крачка. Крачката в това да бъдем предизвиквани. Тези липси, тези детски позиции, защото липсите са непорасналата наша детска същност, ще бъдат предизвикани във връзката. И затова нашите партньори са като едни огледала. Защото в тях ние можем да видим всъщност дали тази монета, тази детска страна е в нас, в нашето сърце. И точно тази позиция прави така, че нашата истинска женска сила да не може да бъде отключена. Да, ние може да се гримираме, може да си направим косите, може да сме голяма жена. Няма значение на колко години сме, дори когато сме срещнали партньора си и когато сме заживяли с него. Ти си дама, аз съм дама, ние се наричаме жени, ставаме съпруги, ставаме майки, но това не ни пречи вътре в себе си да има част на едно непораснало момиченце. Момиченце, което търси
както и не пречи в партньора ни да има част на непораснало момченце, което търси. И обикновено точно тази част казва виновен, виновна и слага печат, защото боли. И на вас ли ви се случва така? Аз говоря неща, които съм преживяла и съм учила, но ми се иска да видя и при вас ли е така. Боли ли? Има ли обвинение към себе си или към другия? Има ли въпросителни, които да търсят вината? Защото ако ти си на такъв момент, искам да ти кажа, че въпросът, който си задаваш, защо се случва така? Кой е виновен? Аз ли съм виновна? Той ли е виновен? Този въпрос няма да доведе до това връзката да се разгърне в любов. Това всъщност основният виновник е този въпрос на трудностите във връзките. Виждам сърчица, приемам, че това е реакция на това, което задавам като въпрос. И съм сигурна, че е така, скъпи дами. Сигурна съм, защото нищо ново няма под слънцето, дори и в партньорските връзки. Под моите видеа много често получавам огорчени коментари на хора, които казват: тя не ме разбира, той не ме разбира, държи се грубо, въобще нямаме никакви вече взаимоотношения, няма комуникация, няма изобщо допирни точки. Благодаря ви за пожеланията. Благодаря, Габи. Благодаря на всички дами, които пожелават. И от мен имате най-искрени пожелания. И като съм чела всички тези коментари, не ми става никак хубаво, защото абсолютно осъзнавам колко много хора, които са тръгнали в любов, са продължили в болка. Имам добра новина. Не е нужно да стоите в тази болка. Тази болка е това състояние на липса, за което говорихме, което може да бъде запълнено, и то на първо място не от другия, а от вас самите. Защото най-основното нещо, което притежава големия пораснал човек, голямата пораснала жена, е способността да се грижи за себе си. Ако сред вас има родители, ще се съгласите ли с това, че ние като родители възпитаваме децата си, мислейки към момента, към който те ще станат пълноценни хора, които ще се грижат за себе си? Така ли е? Благодаря ви предварително за реакциите. Когато ние възпитаваме едно дете, това е основната мисъл. Как да го подготвя за живота, така че той да може сам да се грижи за себе си. Интересното е, че когато обаче се касае за нас, в някои отношения, като че ли забравяме, че сме големи хора и в тази конкретна област, където ни боли и ни тежи, ние можем да се погрижим за себе си. И ще си кажеш веднага как да се погрижа за нещо, за което отговаря партньора ми. Като си дадеш внимание в това нещо и сама, за да го очакваш после от партньора си. Така ти наистина се грижиш за тази женска твоя природа, за тази женска твоя сила. И нека да видим сега, като тръгнахме от тези детски позиции и от това, че всъщност през липсата се случват трудните ситуации, да видим коя е тази женска сила, която в тези трудни ситуации можем да активираме и тя така да нахрани взаимоотношенията във връзката, че даже от срещния човек да има неговите си липси, нашето собствено снабдяване да повлияе на тези отношения. Като тук в никакъв случай не искам да ви вменя отговорността, която е двустранна.
Винаги в една връзка отговорността е двустранна, скъпи дами, и вие го осъзнавате и го знаете това нещо. Много жени са склонни да поемат тая отговорност изцяло върху себе си. Както казах, ако пръста сочи към тебе, аз пък дали не съм виновна за всичко, защото, примерно, партньора агресира по някакъв начин, държи се по-грубо или обвинява или нещо, тогава жената пък е склонна веднага да обърне пръста и към себе си. Има и такива случаи, макар че все повече мъже се оплакват, включително и под моите видеа, как дамите се държат грубо с тях и изискващо, с изключително много претенции, което и аз наблюдавам в интерес на истината, защото то е нормално стечение на обстоятелствата. Някак си в момента, в който на една жена и се наложи да ходи на работа, да гледа дом, да гледа деца, в социалната сфера ти на работа си сама. Ти не си защитена в домашното огнище, както едно време жените са работили или до други жени, или до собствените си съпрузи. И когато ти си до съпруга си, до близките си хора, ти си по някакъв начин под закрила, под защита. И ти там можеш да съхраниш тази твоя женска природа по-лесно. Само момент. Един коментар. Една дама споделя просто какво се е случило след като съпруга ѝ е починал, че човек е помогнал да се стабилизира, но след като се е стабилизирала, доколкото разбирам, той се е променил. Дори не е желаял да работи. Тя се е опитала да му помогне и се е задала въпроса дали не е тя виновната. Съответно, той е обяснявал, че не е виновна, но се е затворил в себе си и си е тръгнал. Има вече напредък, много се радвам за вас. По някой път мъжете до нас също минават през много тежки изпитания и това, че сте минали през такава ситуация и да ви помогне и после да изпадне в такова състояние, има най-различни причини за тази динамика. Радвам се, че сте тръгнали в по-добра посока. Не мога да изкоментирам коментара тук, защото нямам достатъчната информация и няма да бъде адекватно да го направя. Но да, мъжете също си минават през най-различни изпитания. Има много мъже, които носят върху себе си също големи бремена и товари. И вина, и много неща. В крайна сметка, за момент си загубих мисълта, но продължаваме за това, че нормално е, когато жената се налага да бъде повече от жена в този свят. Няма тази закрила и защита, за която казах, че или да е до съпруга си, или да е до близките си хора и трябва да се справя. Нормално е, тя попада в тази мъжка енергетика, в която в един момент почва да се озъбва буквално и да агресира, и да изисква, и да става по-груба. И точно там, в този момент на самозащита, мъжа почва да се чувства ужасно зле. А в интерес на истината има и такава ситуация, ако твърде много е търпяла, твърде много е мълчала, твърде много е потискала себе си, също може в един момент това просто да ескалира и тя да стане човека, който с сръдня, с затваряне в себе си и с мълчание може много да накаже. По този начин силата на женствеността, силата на нежността, която е наша привилегия, скъпи дами. Днес празнуваме нежността. Аз днес бях направила една картинка, поздрав към вас в страницата Фитнес за душата, на която пишеше, че нежността е голяма сила, ако знаем как да я управляваме. И това е така.
Мъжете и жените имат различни сили и тези сили се добавят една към друга и добавени една към друга те правят дом. Те правят дом. И нито без едната, нито без другата дома не може да бъде устойчив. Така че нашата женска сила, нежността, дори да си жена лидер, дори да си жена с авторитет, с бизнес, с управленчески способности, силата на нежността е заключена в тебе, защото си жена и тя ти е подарък. И само с тази сила ти можеш да имаш истински дом, да раждаш и да възпитаваш деца. Силата на нежността е тази, която привлича мъжа и която го придърпва към тебе. И когато ние сме влюбени, даже да сме жени, които сме с по-силни лидерски качества, да кажем, защото наистина има много такива дами и това е прекрасно. Но тогава дамите с лидерски качества са много по-меки към избранника си. Тогава заради хормоните са много по-нежни, много по-приемащи. В един момент обаче е възможно това да не е така вече. И нещата се преобръщат. И искам тази вечер да говоря за 3 области, в които нашата женска сила функционира или не функционира, така че връзките ни да бъдат добри, да бъдат любящи, да бъдат пълноценни. 3 области, които са важни за мъжа. Когато ние инвестираме в тези области, можем да сме сигурни и спокойни, че партньора ще се чувства истински добре и ние сме свършили нашата част. И както казах, съответно нашата част не е цялата работа, но нашата част, знаете ли защо е много важна? Защото когато ние оздравеем в себе си, когато ние сме цялостни в себе си и поемем отговорност за нашата си част, вследствие от това веднага започва трансформация и отсреща. Няма как ти да излъчваш любов, разбиране, нежност и приемане и адекватност и отсреща да не започне промяна, независимо, че нещата може да са били понякога и по-тежки. Първата област или първия функционал, който искам да засегна е уважението. Какво означава за мъжа уважението и как през нашата женска сила изглежда уважението към нашия партньор? Едно време за уважение е било считано съвсем различно нещо. И е много важно в нашите глави ние много ясно да се зададем въпроса, всъщност, какво разбираме под уважение? Много ще се радвам, ако някой от вас ми напише какво за теб е уважение към партньора. Какво е уважение? Едно време, като сте гледали и филми, не може да не ви е направило впечатление, че уважението е било глава надолу, поглед надолу. Даже можело е да няма право жената да стои в присъствието, примерно ако нейният съпруг е с друг мъж на разговор и така. Имало е много различни правила за уважение. И това е външната увивка на уважението. Какво обаче е истинското отношение на уважение? Уважението е да почетеш човека в неговата специфичност като човек и като мъж. Защото мъжът пък си има неговата мъжка сила, неговото мъжко достоинство. И има 2 неща. Аз обичам да говоря за двустранната монета. Монетата наистина винаги има 2 страни. Има 2 неща, които ние можем да направим и 2 неща
да нарушат това уважение. Едната страна е много драматична, когато една жена показно не уважава съпруга си или партньора си. Това е драматичната страна на монетата, която е много видима от всички. Видимо унижение, видимо коментиране по негов адрес, видимо осъждане, видимо изказване на недоволство и всякакви негативизми, дали пред хора, дали пред него самия, но това е изразяване на абсолютно непочитане на този човек и на неговата мъжка сила. Това не е даване на обратна връзка. Това е деградивна информация, ако я правим по този начин. Това е едната страна. И тя не е лицеприятна. И обикновено се случва, когато много е дошло на жената или когато тя самата е расла в такова семейство. Да, Диана Димитрова прочитам, когато той злоупотребява с уважението. Благодаря за коментара. Когато той злоупотребява с уважението е по същия начин, но в момента ние ще разгледаме нашата роля и нашата отговорност, защото ако ние, знаеш ли, Диана, ако ние осъзнаваме как да стоим в себе си ние цялостни, ще можем да сложим граници и на другия човек. Знаете ли много интересен факт за това как слагаме граници на другия човек по повод въпроса на Диана? Когато ние самите можем да имаме осъзнаване за границите и ние слагаме на себе си граници, можем да сложим и на другия човек. Разбира се, това включва да сложим граници и на собствената си вина и на собственото си себе потискане. Така че другия човек да има какво да уважава. Сега идваме до точно обратната страна на монетата. Обратната страна на монетата е себекритиката. Себекритиката също не може да бъде показване на уважение. И ще ви обясня защо. Ако ти обвиняваш мъжа, няма уважение. Ако ти критикуваш себе си и мачкаш себе си и оставяш нещата да бъдат така, че едва ли не ти си в по-ниска позиция от партньора си и той все едно е по-силен от вас и може да се справя с вашия живот, с твоя живот, тази себекритика също е проява на неуважение под една форма, която е по-скрита форма, но има. И ще ви обясня защо. Защото уважението към мъжката сила означава ти да стоиш в своето женско достоинство. Това е уважение също. Уважение към неговото мъжко достоинство, без обвинителни думи, критики, груби нападки и стоейки в своето женско достоинство, така че човекът да може да покаже пък мъжката си сила. Това е другата част. Тя е по-невидима, но искам да ви кажа, че е толкова коварна. И много, много повече жени в момента, по мое наблюдение в България поне, страдат от тази част на монетата. Много благодаря, Елена. Надявам се да съм ви истински полезна с това, което ви казвам. Така че уважението е първата брънка, за която трябва да сме внимателни. Второто място – общуването. В общуването също има две страни. Ние засегнахме едната в уважението. Едната страна, по-драматичната отново, е страната, която налага и контролира. Страната, която показва на мъжа: аз ще ти разкажа сега играта и ще ти покажа как се случват нещата.
страната, която е груба и взискателна. Тя дава обратна връзка през грубост. Защото боли. Не защото си лоша. В никакъв случай не искам да приемате нито една дума от това, което тук ви казвам, като упрек и като обвинение, защото обвинение може да има само ако приемем, че ние всичкото го правим едва ли не от лошотията си. Истината е, че всичкото го правим от болката вътре в нас, която при всеки се е изградила. Това не означава, че не носим отговорност. Това означава да не се обвиняваме, защото обвинението ни вкарва, както говорихме по-рано, в още по-голям проблем и не допринася за нашата партньорска връзка. Така че, когато ние искаме да кажем нещо на партньора си, то трябва да бъде поднесено като обратна връзка. Обратната връзка да му се каже, че дадено нещо не ни допада, че друго нещо ни смущава. И вместо да му кажеш как може така да се държиш, колко си глупав, колко неразумен, не можа ли така и така и така, и да го накараш да се чувства смазан, когато една жена упреква един мъж, как може той да стои в сила? Абсурд. Няма как да бъде. Тя му става майка или шеф. И в такъв случай нищо не му остава друго на мъжа, освен да се намери жена. За съжаление, няма да потърси в наше лице. Защото ако ти си му майка или шеф, той ще иска друга жена. Затова е важно обратната връзка да се дава по правилен начин. Не да не говорим. След малко ще кажем и за тая страна на монетата. Общуването е много важно. Мъжа, както бях казала в едно мое кратко видео, не може да чете мислите ни. В никакъв случай. Така че ако чакаме нещата да се натрупат, това е много лоша стратегия. Това е като затваряне на компоти или на зимнина, които си ги пазим с информационен поток, така си ги пазим за някой ден, когато едва ли нещо е по-подходящо време. Да, обаче не става така. Емоциите не могат да се пазят така. Емоциите се трупат и избухват в един момент. Ще ви бомбандира зимнината. С една дума преобразна казана. Може ли да ми покажете колко от вас трупат? Има ли дами тук, които просто си трупат емоциите и накрая избухват и всичко просто излиза така? Нищо, че си го обичате, вашия си човек, но просто всичко излиза, защото е трупано. Или пък си казвате просто всичко под гняв, защото така умеете. И двата варианта няма да доведат до това да се чувствате добре във вашите взаимоотношения. Както и другата страна на монетата, мълчанието на добрите момичета. Много отстрани изглежда много лицеприятно някоя жена да е тиха и кротка и да мълчи и да се усмихва. Колко много жени има, които се усмихват, а отвътре е болка и само болка. Няма как жена, която се усмихва и търпи мълчаливо, да има добра връзка с съпруга или с партньора си. Няма как да стане. Няма как. Две сърца, за да могат да функционират в любов, трябва да бъдат топтящи. Буквално топтящи. Вие знаете, че сърцето ни не спира да топти. Ако сърцето спре да топти, живота спира. Няма как вие да спрете да говорите, да спрете да комуникирате и връзката да остане в живот. Много хора казват, ама тя любовта свършвала. След време, примерно, след години. Любовта не свършва. Грижата за любовта я няма. И то не защото сме лоши хора или защото сме глупави хора, а защото не умеем понякога как да се погрижим. Не знаем понякога какво включва тази грижа. Как да изкажем, как да отворим устата и да дадем тая обратна връзка, като сме се научили да се свиваме и да мълчим.
Благодаря ви много. Благодаря на Диана за коментара. Така че, скъпи дами, общуването ключово важно, за да може този човек да се почувства и разбран, и оценен, и с достатъчната информация за вас. Те мъжете затова толкова много обичат да казват: не ги разбираме тия жени. Не ги разбираме, ние не стига, че сме толкова емоционални. Ами като си изкажем емоциите или под пара с хиляди приказки, или се затворим в себе си и мълчим, това, между другото, и двете неща ги правят и мъжете. В никакъв случай, нали, всички сме наясно, че това се прави от двата пола. Но както казах, в момента говорим за нашата женска сила. Ние имаме силата, през тая нежност, за която говорихме, да изказваме думите си в любов и да съграждаме. Да не премълчаваме от какво ни е заболяло, от какво имаме нужда. Да му дадем право, като изкажем нещата, този човек да снабди. И тук не става въпрос за някаква, както в момента много се обсъждат жени, златотърсачки. Тук не става дума за златотърсачество. Тук става дума за нуждите ни и за нашите желания, които са съвсем нормални. Защото когато се говори за такива неща, обикновено хората мислят в крайности, доколкото съм забелязала от всичките и медии, и коментари и така нататък. Тук става дума за нашето споделяне в нашите нужди, дори на мечтите ни, но то е част от нашата нужда. То не е просто да се науми някой на главата: този човек сега ще го взема и ще го използвам за мое добро. То при използването връзка няма. Няма как. Тогава няма двете сърца да топтят в едно, така че да стане любовна връзка. При използването. Там има просто една болка, която ти се опитваш да запълниш отвън с материалните средства или с емоционалните средства, които той човек така ти дава, примерно изобилно, защото той самия има нужда от твоето внимание под някаква форма. Неговата липса е задоволена от това твое внимание, но не могат двете сърца да топтят заедно. Затова не говорим за тези неща. Говорим за истинското снабдяване, което през споделяне, ясно споделяне, мъжа не е гледачка, не хвърля боб, не гледа на кафе. И разбира от ясни думи, кратки думи, точни думи. Моля те, помогни ми днес да измия чиниите. Имам нужда от твоята помощ, много ще съм ти благодарна. Или, моля те, утре ти вземи детето от училище, примерно, или от градина. Толкова много ще ми помогнеш. Кратко, точно, ясно, с отношение, даване на обратна връзка и споделяне. За да може да има споделяне после на другите съкровени неща, а не затваряне или агресиране. Любовта има, когато има уважение, добра дума и споделяне, било на хубави, било на лоши моменти. Има ли всичко това? Има и любов. Така е. Така е, защото ние не сме направени случайно да говорим. И не е случайно, че сме различни в говоренето. Нашата женска сила в говоренето е, че ние можем да говорим наистина през силата на нежността. Но тази сила можем да я използваме, ако я осъзнаваме. Вие знаете ли колко пъти съм наблюдавала много строги мъже като камък, като те погледне, имаш чувство, че те прерязва с нож. И тези мъже, когато им се говори с нежност и с внимание, но не от жена със страх, защото много хора правят асоциацията между нежност и страх. А това са две много различни неща. Едно е да се свиваш от страх и да се чудиш. И тогава твоята собствена енергия е енергия на страх. И хората я усещат.
И когато те я усетят, най-нормалното нещо е да станат още по-агресивни. Ние хората сме точно както при кучетата. Знаете как кучето надушва кой се страхува и почва да го лае и може и да го ухапе даже. Така че енергията на страха е различна от енергията на нежността. Нежността не отива да каже, понеже ме е страх и се чувствам по-мъничка от тебе, затова ще правя мили муцунки и ще ти говоря нежно. Не, нежността отива с отношение. Отношение, аз съм ценна и идвам с отношението, че и ти си ценен. И съм виждала как мъже канари буквално се разтапят, защото те усещат тази любов. Защо тези мъже са студени? Защо тези мъже са толкова недостъпни? Защо са груби? Защото са били предавани, наказвани, огорчавани и те самите са се закостенили буквално в тази си позиция. И през силата на нежността един такъв човек може да се отключи. Като отново повтарям, това не означава вие да бъдете в състояние на жертва. В състояние на това едва ли не, аз ще се подложа той да се оправи. Не, и тази позиция не. Нито със страх, нито с това ние да го спасим този човек, едва ли не. Любов. От пълно сърце. Не да спасим, а да покажем отношението си просто. Така че двете страни на монетата на общуването са тези. Даване на обратна връзка, но не през осъждане и критикуване и не през това да мълчим и той да се сеща сам. И третата област, която е много важна и която до тук също я засегнахме по някакъв начин, е работата в екип. Това е много важна област, защото в началото тази екипност се споява от тези хормони, за които казахме. И е много често на база на физически елементи. Това, че ходим заедно, наляво-надясно, имаме физическа близост, интимност и въобще правим много неща заедно постепенно, обаче в годините, като се натрупат и другите фактори, тази екипност като че ли почва по-малко да се размърдва. Има неща, които не държат. Това, че трябва да оцеляваме, да се справяме финансово, да си гледаме децата. Нали? Прагматичните неща. Колко от вас са усетили, че във времето тая екипност може да намалее? Това усещане за ние. Ето така. Това усещане за семейство. За едно. Две сърца да тупкат в едно. Много важна дума. Екип. Това е думата, през която мъжете много лесно могат да ни разберат, ако искаме да им кажем защо сме тръгнали да правим някакви нововъведения в името на любовта. Понеже ако ти тръгнеш да му казваш, виж, аз искам сега да говоря с тебе, ей си какво да правим, и в емоцията си, в желанието си да оправим нещата, ние ги плашим понякога. Но когато им дадем отправната точка, те имат нужда да знаят, че нещо има смисъл. Те са много прагматични мъжете. Изключително функционират на такова реално ниво. Искат да знаят какво правят, защо го правят и как да го направят точно. И когато им се даде отправна точка, че нашето желание е да бъдем екип, ти не го правиш просто защото си една така емоционална жена, която искала да си направи нейното си нещо. Ти го правиш, защото имаш истинското желание, любовта между вас да се върне и вие да сте двама, не един. Когато правите предложения, някой път се налага да се говори за това какво ще се работи.
какво ще се прави в дома, дали ще са ремонти, дали ще е нещо покрай деца, чисто практични неща. И там е нужно да сме екип. Да, ама когато хората са спряли да действат по този начин, какво се прави? Когато единият дърпа на едната страна, другия дърпа на другата страна, как да се случат нещата? И тогава идва нашата роля с тази нежност, за която говорим, да използваме силата, за да можем да станем отново екип. Доколкото зависи от нас, разбира се, защото винаги зависи и от другия човек. Но аз обичам, когато някой гледа мои неща или участва в мои тренинги или работим заедно, да говорим за нашата отговорност. Нашата отговорност. Не за да се критикуваме, а за да можем да бъдем собственици и господари на нашия си живот. Защото можем да се грижим за себе си и сме отговорни за това. Така че силата на нежността е много важна за тази екипност. Да му се каже на този човек, виж, нека да го направим заради нас. Не, ти защо не направи този ремонт, колко години ти повтарям. Дай му смисъл да види, защо този ремонт ще помогне на нас. Дай му смисъл да види, защо ако ти имаш малко време за разходка и се почувстваш една идея по-добре, това ще помогне на нас. Той не може да го види, скъпи дами. Той не може да види понякога, защото неговия ум мисли много наистина прагматично и снабдяващо. Така Господ ги е устроил, разбирате ли? Те са направени да се грижат, да снабдяват, да пазят. Това е тяхната функция. И ако вие искате да уважите тяхната функция и искате да използвате вашата женска функция, улеснете ги. Улеснете ги в това нещо. Дайте му смисъл на този човек. Да каже, добре бе, вярно, що да не го направя? А не да си каже, тая моята пак иска някакви неща. Я да си гледа работата, защото много често го има точно това отношение. И това много наранява жените. Защото жената пък си казва, той не ме обича. Ето аз го помолих едно нещо да направи, а той не ме обича, значи. Нищо не иска да направи. Ето колко години аз чакам тук да ми оправи там кухнята или каквото и да е. И не го прави. Значи не ме обича. И тук наистина можем да видим този човек осъзнава ли за какво го прави. Вие осъзнавате ли дали това нещо и как това нещо ще даде на екипа? Защото връзката, любовната връзка е екип. Ако тя стане аз съм си аз, той си е той, няма екип. Не се чудете, че няма да има и любовна връзка. И след време, дори да сте семейство на хартия, се получава така, че хората стават като съседи в един и същи дом. Полезно ли ви е това, което говорим до момента? Нямаше повече коментари за различни ситуации, но аз знам, че това е кратък лайф. Със сигурност не мога да обхвана. Има толкова много неща, затова има обучение, затова се работи и лично, защото всеки има своята си ситуация. В твоята ситуация, в моята ситуация няма еднакви неща, няма еднакви елементи. Ние имаме еднаква работа на мозъка. Нашия мозък ни пази по еднакъв начин, но сценариите са най-различни. И затова иска работа и иска още информация, но тук ви дадах в много съкратен вариант да видите колко много може да направите за вашата връзка и осъзнавайки го, да се чувствате една идея по-силни. Защото силата е във вас.
Едно време беше много интересно, като гледах Междузвездни войни и там казваха силата е в теб. И сега наистина, като си мисля, Господ е дал силата да е в нас. Неговата сила да носим реформа в нашия живот е в нас. Не бива да я даваме на някой друг. Когато ние обвиняваме някой друг, буквално му подаряваме правото над нашата сила. Не го правете. Ако искате да сте господари над собствената си сила, не го правете. Бъдете отговорни за себе си. Не казвам, че е проста работа. Няма ценно и просто нещо на този свят. Всичко ценно, както като отидем в магазина, колкото е по-ценно, по-скъпа е цената, по-висока е цената. Няма добро семейство, добра връзка, изградена личност, която да е станала така. Винаги иска инвестиция, винаги иска усърдие, винаги иска знания, повторения. Хубавото е, че силата е в теб. Хубавото е, че силата е в мен. И ако аз днеска кажа, Господи, тая сила, която си ми е дал, моля те, помогни ми да я използвам по най-мъдрия начин, ще направите голяма стъпка. Просто благодаря на Елена, благодаря на Диана за коментарите. Буквално го поставете като вашето намерение. Сега за края на вечерта, нека заедно, тук в момента сме 11 човека. 11 човека, ако имате желание, разбира се, нека да поставим това намерение. Господи, помогни ни силата, която си ни дал като жени, да я използваме по най-мъдрия начин. Ние благодарим с цялото си сърце за това, че имаме силата на нежността, с която да можем да влезем в истински партньорски отношения на любов и да градим през нея, не през болка. И аз се съгласявам заедно с вас. И аз благодаря, че това намерение ще започне да работи с благословение отгоре, защото няма как човек да извика от сърце и да няма отговор. Много ви благодаря. Много ви благодаря за вашата топлина, за вашата нежност. Габи също. Благодаря ви от сърце. Искам да ви пожелая да повдигнете очите си и да видите, че за вашите взаимоотношения има ново бъдеще, има надежда и тя стои във вашите ръце. Не се отчаявайте, давайте напред. Има още много какво да се иска, за да може наистина да се почувствате щастливи. Не само на деня на жената, ако днес са ви зарадвали вашите партньори с букет или с някакво друго отношение. Има мъже, които го забравят, разбира се, и това се случва, защото жените на такива мъже са забравили себе си. Каквото сме посяли, това женем. Така че не само на този ден, но ви пожелавам целогодишно вашата сила да се разгръща в мъдрост, в знание, в стабилност, да се изпълвате и да се насищате с Божието приемане и любов, за да може от любов, а не от болка и от страх, да общувате и да давате в семействата си. Много ви благодаря и аз. Искам да ви пожелая прекрасна вечер. Съвсем скоро ще има лайфове и на тази, и на други теми, така че може да следите страницата. Радвам се много, че бяхме заедно. За мен това е богатство. Благословенна вечер ви пожелавам. До скоро!